Мамо, а ти знаеш ли какво е таласъмче? Къде го чу това? Таткото на Румен му четял за него. И какво е това таласъмче? Такова космато с рукца и опашка. Ама било много добричко и обичало да похапва. Така, и? Можем ли да си вземем? Таласъмче ли? Не мисля, че се вземат от някъде. Те къде живеят? Ами, то живеело в дупка под водата, не, беше в гората. Или пък в пещерата. Някъде живеело. И какво? Ами, един ден дошъл чичо Никола и му казал: Сега е лято, но после идва есента. Не беше чичо Никола, беше зимата. Тя дошла и му казала: Сега ще дойда. Не, зимата не говори. Някой казал нещо и таласъмчето се притеснило. Много се притеснило. Това го помня добре. Коренчето на таласъмчо се разтревожи толкова много, че разтревожи и опашката, и рукцата, и лапичките, и цялото таласъмче. А когато цялото таласъмче бе разтревожено, имаше само едно лекарство – приключение. Таласъмчо взе турбичката си и сложи вътре една отверка. Не отверка, а гребенче. После сложи ключ, който май беше омагьосан. Сложи парче сирене. Или беше хляб? Да, стар хляб. После сложи въже. Това със сигурност беше въже. И накрая сложи една или две ръждиви стотинки. Готово! Вълшебната турбичка стана невидима. Рокцата казаха, че ще е невероятно приключение. Коремчето каза, че ще е вкусно приключение. Опашката каза, че ще е страшно приключение. И по-добре да не ходят. Лапичките не казаха нищо. Те вече подскачаха. А сега накъде? Пред таласъмчо имаше 4 пътя. Първият водеше към тъмната пещера. Вътре растяха вълшебни гъби, които той не бе опитвал, но някои бяха и се хвалеха. Вторият водеше нагоре към голямата планина. Голяма, много голяма. На върха й растяха капини, а таласъмчо обичаше капини повече от всичко. Почти всичко. Третият водеше надолу покрай дълбоката река към хората. Те изхвърляха храна. Защо? Никой не знаеше. Но за таласъмчетата беше хубаво, че го правеха. Четвъртият водеше към омагьосаната гора. Там ставаха неща. Омагьосани неща. И растеше цвете с прашец, който бил толкова вкусен, че никой не можел да го опише. Затова и никой и не го описваше. А ти на къде би избрала? Омагьосаната гора толкова се беше омагьосала, че на места даже бели лава. Опашката каза: Аз няма да продължавам. Защо? Защото мога да стана неопашка. Какво е неопашка? Опашка, която вече не е опашка. А какво е тогава? Ами това е проблемът. Никой не знае. Ние пък много харесваме лилавото. казаха очичките. Как може да ви харесва? Така се случват омагьосванията. Именно! Красиви омагьосвания и забавни. Няма красиви омагьосвания. И докато опашката и очичките спореха, лапичките вече бяха влезли в гората и щапукаха навътре. Какво толкова и е омагьосаното на тази гора? Помисли си таласъмчето. И точно когато си помисли това, видя на пътя една чанта. Лапичките поискаха да заобиколят чантата, очичките поискаха да видят какво има вътре, а опашката се приготви да бяга. Чантата също се приготви да бяга. Ти имаш и крака! И дръжки, и крака. Защото и аз имам крака, но нямам дръжки. Тази чанта няма опашка. Не съм виждала нещо, което да има крака, а да няма опашка. Изобщо тези безопашати неща са много съмнителни. Очичките пък казаха: В чантите има багаж
А ние никога не сме виждали багаж и трябва да погледнем вътре. И докато таласъмчето се чудеше, чантата хукна да бяга извън гората. Ами сега, таласъмчето може да тръгне след чантата и да излезе от гората. Или таласъмчо може да се върне навътре в гората. И така таласъмчо вървеше и си мислеше за храна. Мислеше си за храна и вървеше. И тъй като много мислеше и много вървеше, въобще не видя един буркан с компот на пътя и го ритна. Бурканът се търкулна в храстите. Буркан. Я таласъмче. Зарадва се компотът. Кой каза това? Попита таласъмчето, защото знаеше, че бурканите не говорят. А пък тези, които са пълни с компот, съвсем не говорят, защото им е пълна устата. Аз говоря аз. Отвори буркана. Отвори го. Таласъмчо извади ключа от вълшебната си турбичка и с него натисна капачката. И оттам излетя един дух. Духът от буркана. Как пък един път на мен не ми се случи бомбаш? Какво? О, привет, господарю! Малко господарче. Хе, ти как си се бил сврял вътре? Помогнаха ми. Хайде, казвай си желанието. И да си ходя. Какво желание? Желание е това, което искаш. Ами, исках да намеря храна и за това исках да намеря това цвете и... Едно желание, не три. Аз съм дух от буркан, а не от бутилка. Ако толкова искаш храна... Да. Ако искаш храна, мога да ти дам вълшебна кърпичка. Като й кажеш, кърпичке, дай храна, тя ще ти даде. А ако искаш да намериш цветето, ще ти покажа пътя. Таласъмчето вървеше и търсеше хубава и широка полянка, където да си разпъне кърпичката и да похапне. Но наоколо живееха само дървета. Имаше дървета с клони като опашки, с клони като крачета, имаше даже и дървета без клони. Имаше дървета, които не приличаха на дървета, а на захарни пръчки. А имаше и дървета, които не приличаха на нищо. Очичките се умориха от толкова дървета и недървета, а лапичките се умориха да ги заобикалят. И тогава Таласъмчо срещна едно малко драконче. О, здравей, драконче! На здраве! На болест. Какво? Не на здраве, а на болест. Мисля, че се разболявам. От какво се разболяваш? От апчихо. Ето, виж. Хачу! Ти май не си болно само от апчиху, ами и от кашлюк. Ма е така. Съгласи се дракончето и разпери криле, но тъй като бе малко драконче и не можеше да лети, тупна обратно. Таласъмчето се сети отново за вълшебната кърпичка. Той знаеше от разни животни, че когато някой прави апчихо или кашлюк, му трябва кърпичка, за да си духа нослето и покрива устата. Обаче, ако даде вълшебната кърпичка, таласъмчето ще остане гладно. Дали таласъмчето да даде кърпичката на болното драконче или да остави вълшебната кърпичка, която дава храна, за себе си? Таласъмчето подаде вълшебната кърпичка на дракончето. Благодаря. От ноздрите му излезе малко огън и изгори кърпичката. Май я унищожих. Нищо, ще намерим друга. Успокои го таласъмчето и затърси в храстите наоколо. Но колкото и да търсеше, не намери нито вълшебна кърпичка, нито носна. Но пък намери малко диви ягоди. Хей, ти май спря да правиш апчихо. Да, минало ми е. А къде е отишло?
Защото ако е минало, сигурно е отишло някъде другаде. И сега някой друг прави апчихо. Таласъмчето и дракончето затърсиха къде е отишло апчихото. И колкото повече го търсиха, толкова повече не го намираха. Намериха обаче още диви ягоди. И тогава те решиха да си наберат ягоди и да не търсят повече. Точно тогава се появи едно голямо апчихо. Те веднага го познаха, защото той имаше дълъг хобот, големи крака и постоянно правеше апчихо. Ето, пак се върна. Не съм бил тук. Ами сигурно е било друго апчихо. Така е, онова беше по-малко апчихо. Все пак се беше събрало в носа ми. Аз бях в един цирк, а не в нос. Но после се изгубих. Но вече не си изгубен. Защото ние те намерихме. И така дракончето, таласъмчето и апчихото играха заедно дълго и предълго. Набраха толкова много ягоди, че дори не можаха да ги изядат, макар че апчихото хапна доста. А после апчихото спря да прави апчихо и се превърна в едно обикновено слонче. А таласъмчо разбра, че ягодите са най-вкусни, когато се ядат заедно с дракончета и слончета. И разбра също, че когато правиш апчихо, трябва да си покриваш нослето с кърпичка, за да не избяга апчихото и да отиде при някой друг.